скъпи приятели! Как се прави таратор? Хубав въпрос с положителен отговор. Лесно. Обаче, в живота си съм научил някои тънкости, които правят таратора малко по-вкусен от традиционната рецепта. Ей, сега ще разкрия всички тези специфики. Започвам с обелването на краставицата. Когато имаме хубава домашна краставица и сме сигурни, че тя е чиста и не е наторявана, тогава може да не се бели. Даже на мен повече ми харесва. Но по традиция, като купуваме краставицата от магазина, тогава я белим за всеки случай, да няма много нитрати. След това, краставицата трябва да се нареже на малки купченца. Това с рендосването на краставицата е мързеливия таратор и никога не го правя и не го препоръчвам. Види ли такъв таратор, аз го връщам. За мен и не само за мен, таратора трябва да бъде с ситно нарязани купченца краставица. За целта правя ето такива малки пръчици, след това ги разполовявам и започвам да режа малки зарчета, като за табло. До тук нищо странно. Сега обаче има една тънкост, специфика, която старите баби знаят. След като краставицата се нареже, тя трябва да се посоли и да престои няколко минутки, докато разбие млякото. Това дава много повече вкус на таратора. А сега, споменатата вече сол. Като цяло за 4 порции чайна до 2 чайни лъжички е предостатъчно. Така че изчисляваме приблизително половината да поръсим върху краставицата и внимателно разбърквам. Наистина внимателно, за да не смачкам, иначе хрупкавия зеленчук. Това правило е особено важно за селската краставица, особено за корнишона. Има моменти, когато той много нагарча, според времето, когато е набран. Затова поръсете и изчакайте. Какво остава? Млякото. Киселото мляко трябва да е хубаво, да е плътно, да е мазничко, в никакъв случай така нареченото low fat, т.е. с ниско съдържание на мазнини. Много чужди термини станаха вече популярни. Една от тънкостите за млякото е хубавото разбиване с тел или с пасатор. И ако използвате пасатора, от чудо! Айряна, млякото, таратора стават чудни, защото по този начин разбиваме мазнината, която има в млякото и се създава това благо удоволствие в устата, което усещаме, когато хапваме сладолед или всякакъв сметанов десерт. Така че това правило важи в пълна сила и за правенето на таратор. Тънкост номер 1. Разбийте хубаво млякото, а ако нямате време с телта, тогава използвате пасатор. Разбивате поне 2-3 минути. Колкото повече, както казва Мечо Пух, защото това наистина от значение, особено когато разбиваме кисело мляко, да стане на пяна и да стане благо. Ето това е тънкост номер 2. Първата е краставицата и нейното усоляване, а след това разбиването на киселото мляко. Запомнете, това важи и за вкусния айрян, за мастичката или за баничката. Следва чесъна. Може да бъде стрит, може да бъде на пюре, може да бъде и сушен, но без чесън таратора не е таратор. И така време е прекрасният чесън да бъде в млякото, да бъде поставен. А след това заливам със студена водичка. И тук мога да ви разкрия тънкост номер 3. А тя е в добавянето на малко газирана вода. Обикновено съотношението на киселото мляко спрямо водата е 3 части кисело мляко, 1 част вода. Размесвам добре и ако желаете да научите още една тънкост, можете да добавите газирана вода, наричана още сода. Остана само да добавя
нарязаната и вече посолена краставица. И задължителната подправка копър. А след нея поливам с олио и нещичко от мен. Малко винен оцет. Виненият оцет не е просто киселина или консервант за зеленчуци. Той е и подправка, широко използвана и в Испания, и в Италия, а там разбират от добра храна. Струйка мазнина, слънчогледово олио и мъничко оцет. За мен най-добрия в случая е винения. Всичко това разбърквам още веднъж и поднасям на трапезата с поръсени, счукани орехови ядки. Сега е момента да добавите и мъничко лед, ако желаете екстра и студен таратор. Счукани или нарязани без значение, важното е да са хубави български орехови ядки. А сега прекрасната ни студена българска народна супа е време да бъде сервирана за вас. Една прекрасна, изключителна рецепта, която никога няма да спре да бъде обичана от всички нас, ценителите на националната ни българска кухня. С това ви желая всичко добро и ви очаквам отново в моя канал в YouTube Кухнята на Звездев. Семпличко, просто. Довиждане! Обелва се една краставица и се нарязва на малки купчета. След това се посолява и се разбърква внимателно. Пасираме добре или разбиваме за стел кисело мляко. Една кофичка ще ни е достатъчно. И към млякото прибавям краставицата, а след това трябва да счукам чесън и да го сложа при останалите съставки. Подправям с копър, поливам с олио и оцет. След като посоля, разбърквам всичко и накрая наситнявам орехови ядки. Поднасям таратора, поръсен с орехови ядки. Приятен апетит!